ги дава тия коли на тия деца? Имаш ли акъл ти да дадеш 500 коня кола на 18-20 годишен пиклю, който няма никакъв опит в шофирането? Човек, който мозъка му не се е развил още да разсъждава правилно в която и да било ситуация. Децата са деца. Те се раждат една празна обвивка и вие, родителите, наливате в главите им. Какво наливате, какво се получава от тях, вината е ваша. Никой друг не е виновен. Нито училището е виновно, нито навън обществото, какво е, нито институциите, никой. Само и единствено родителите са виновни. Това е. Ако детето ви е наркоман, ако детето ви е момиче и е от онази другата професия или OnlyFans, вие сте виновни. Вие. Защо вашия син, който не се справя добре в училище и прави глупости, и пуши цигари, и взима наркотици, и диша балони и играе по цял ден на компютъра, пък в другия случай, защо има и връстници, които не го правят? Защо? Защото има родители, които знаят как да се възпитават децата. Трябва да има закон. Не може един 15 годишен да ме обикаля вънка по улица с 45 кила питбул, дето не мога да го контролира, или да ми кара кола, дето е 6 коня, дето той няма как да може да я кара. Ти не си състезател. И колко невинни могат да поставят покрай това. Добре, че е било посред нощ. Това в рейса да си, ако те шибне тази кола с 200 км, 20 човека ще останат на място. Това всяка година, бе. Преди 2 години един отсече билборда там на Сточна гара, пак с някакво БМВ, приятелката му вътре и двамата заминаха. Млади хора. Възпитавайте ги, минаха мутринските години, не е газария да караш бързо, не е газария да имаш кола. Всеки може да си купи скъпа кола. Всеки, само да искаш. Утре отиваш, дърпаш 100 бона, купуваш си панамера и си голям газар и плащаш по 300 лева, по 400 на месец и се кефиш. Ма какво от това? Как се кефиш, като не съществуваш вече?